Здравейте, хора! Отново е Дани и днес ще ви разкажа следващата история. Тя е за Ла Лорона или така наречената плачеща жена. Плачещата жена приживе удушава двете си деца, защото съпругът ѝ я изоставя за по-млада жена. След като осъзнава какво е направила, тя се самоубива. Но когато отива в отвъдното, никой не я приема и я питат: къде са децата ти? Докато не ги намериш, не се връщай. От тогава плачещата жена се появява на различни места. Тя дебне малки деца и майки кърмачки да иска да открадне децата им, за да ги вземе за нейни деца или за да ги убие. През годините много легенди се разказват и много деца са били плашени да не излизат вечер по тъмното, защото плачещата жена може да ги открадне и да ги убие. И на места дори хора твърдят, не съм сигурна доколко това е истина и доколко не, че се появява и дори са я виждали. Това беше историята за плачещата жена, която броди по света и търси децата си. Ако ви е харесала тази история и искате да научите много други, абонирайте се за канала ми в YouTube Историите на Дани. Това е всичко за сега, приятели.